Поредица готови за живота от Петя Петрова. Кутията на благодарността. Една история за сравняването с другите, силата на благодарността и постигането на мечтите. В прохладното утро големият град бавно се събуждаше, огласен от пролетните песни на птиците. Първите слънчеви лъчи галяха лицето на Карина, докато тя крачеше бодро към училище. Днес бе специален ден за нея. Съученичката й Теодора се връщаше от екскурзия в Япония. Ех, Япония! Дори само споменаването на името на тази страна изпълваше Кари с възторг. Откакто се помнеше, тя обичаше всичко свързано с нея. Майка й, Искра, понякога даже се шегуваше, че преди 11 години е родила японче, а не българче. Любовта на Кари към страната на изгреващото слънце се коренеше още в детството, когато често гостуваше на своите баба и дядо на село. Там, под прохладната сянка на лозите, баба й я черпеше с хрупкави бисквитки и студена лимонада, а дядо й разказваше безброй истории за посещението си в Япония. Докато го слушаше с затаен дъх, малкото момиче се пренасяше в свят на живописни пейзажи и мистични герои. С времето, мечтата й да види с очите си всичко разказано от дядо й ставаше все по-силна. Унесена в мисли, Карина не усети кога стигна до училище. В класната стая съучениците й вече бяха наобиколили Теодора и я слушаха в захлас. Начина до нея бяха наредени различни японски сувенири. Запленена от красотата им, Кари побърза да се приближи. Внимателно проследи с пръсти златните нишки по купата кинцуги, а после докосна и финните бродери по кимоното, наслаждавайки се на мекотата на куприната. Когато Теди извади гакубива, японски музикален инструмент, за да го покаже на съучениците си, Кари почти подскочи от вълнение. Пристъпи нетърпелива да го разгледа отблизо, но резкият глас на Теодора е сепна. Карина, не ми пипай китарата! Много е скъпа! Кари се отдръпна назад като ожилена, усещайки как гърлото е стяга, а ръцете й започват да треперят. Извинявай. Смути се тя от острото отношение на съученичката си. Много обичам този инструмент. Напомня ми за Япония, която мечтая да посетя от малка. О, да не успееш някой ден! Прекъсна я Теди с лека насмешка и след като я огледа пренебрежително от глава до пети допълни. Но знай, че такива екскурзии са само за хора с повечко възможности. Карина застина на място, втренчена в самодоволната усмивка на Теодора. Не мога да повярвам, че е толкова надменна. Защо трябва всеки път да се хвали с парите на родителите си? Възмути се тя на ум. Обидата избухна в сърцето й и преди да се усети гневно изкрещя. Това не е китара, а гакубива, Теодора. Как можеш да се държиш така? Карина, какво става тук? Попита строго класната на 5 А, дочула виковете й на влизане в стаята. Няма нищо, госпожо. Отвърна рязко момичето, обърна се към съученичката си и докато я гледаше право в очите каза. С Теодора си говорихме за възможности, както обикновенно. В класната стая настана пълна тишина. Учениците затаиха дъх, очаквайки напрегнато как ще реагира учителката на случилото се. Пак ли ще водим разговора за това, кой е по-най? Побърза да остави чантата си госпожа Петрова. Госпожо, Теодора каза на Кари, че не може да сбъдне мечтата си да отиде в Япония. Наруши мълчанието приятелката на Карина, Габи. Не съм казала така, а само, че е много скъпо. Отрече рязко Теди. Учителката пое дълбоко въздух и след кратко обмисляне започна. Деца, всички ние сме различни. И това е нещо хубаво. Точно различията ни правят неповторими и специални.